što na tebe se poklanja. O Isuse, od Nazaret, sila tamo ništuje pred tebe, pred tvoje to sijanje. Sila tamo ništuje pred tebe, pred tvoje to sijanje. Svetlina ne ugasvašta, toplina ne istivašta, i ljubov ne iščerpajema, tova je moja atmo. Svetlina ne ugasvašta, toplina ne istivašta, i ljubov ne iščerpajema, tova je moja tbo. Luna te i zvezdite na nebeto, poklanja se na tebe, Isuse. Sila tamo ništo je pred tebe, pred tvoje to veličije. Sila tamo ništo je tebe, pred tvoje to veličije. Svetlina ne ugasvašta, toplina ne izdivašta, i ljubov ne iščerpajema, tova je moja. Творението на Твореца се покланя, Създателю на Вселената. Създател и Спасител на душите, благословен си ти от вечността. Създател и Спасител на душите, благословен си ти от вечността. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, и любов не изчерпаема, това е моя Бог. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща, и любов не изчерпаема, светлина не угасваща. Благословен мам, благословен
слова, но животи треба се не джанава, мои лоси треба се не джанава. Джанава, но животи треба се не джанава, ти треба стенде джанава, мои лоси треба стенде джанава. Благослови не мам, благослови не мам, благослови не мам, дева, благослови не мам, благослови не мам. Благослови не манде, мири, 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 мангаване, мири, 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 родаване, мири, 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 мангаване. Благославяйте, братя!
Благославям те днес с всички духовни благословения. Благославям те, Бог да ти даде дух на изцеление, когато положиш ръце върху болни, болните да бъдат изцелени чрез теб. Нека Бог винаги да се прославя чрез теб. Благославям целият ти дом, благославя моята сестра Нада, благославям внуците ти, като ти пожелавам да видиш и от внуците ти внуци. Като ти пожелавам да видиш още внуци. Пожелавам ти всичко най-добро в този свят. Всичко, което ти е в сърцето, аз не го знам какво е. Бог знае. Днешния ден, моля Бог да знам. Да, Господи, Боже. Отче, благословен си дева. Издигам нашия пастир Николай пред тебе, Боже. Да, Боже, като те моля, Боже, ти да го помажеш от главата до предите. Моля ти да излееш помазанието ти върху него, Боже. Както си излял помазанието върху Аарон, така те моля тази вече върху моя брат Ники, Боже. Нека да прилива помазанието ти, Боже. Нека чашата му винаги да прилива, Боже. И когато отвори устата си да говори словото ти, Боже, ти говори чрез него, Боже. Когато издигне ръцете си за помазание, Боже, преди Той, Боже, да ги положи, Боже, ти положи, Боже. Извърши велики чудеса и знамения чрез него, Боже. Господи, ти си го поставил на това място, Боже. И ти ще го благословиш и преблагословиш, Боже. Той днес издига името ти.
ти, Боже, като ме хвали, Боже, ти знаеш сърцето му, татко, и тази вечер, Боже, отново те моля всички духовни благословения, да бъдат валидни за моя брат и неговия дом. В името на Исус. Амин, Дева. Боже, благодаря ти. Знаете ли, искам да издирате ръчички всички вярващи. Знаете ли, тук говорим за благословение и ще кажем амин. В числа 6.24 казва, ще благословя домати, брат Ники. Защото всеки, който благославя, ще бъде благословен. Издирете ръце и благославяйте, за да може Бог да благослови и вас. Божи святи, чувствам присъствието ти, татко. Чувствам помазанието ти, роке, рамо, силате. Рекамо, Баба Исус, ела свияте душе, ела свияте душе, ела свияте душе, ела и помажи благослови този дом, защото ти си обещал, ти си Бог на благословение, Боже, ти си Бог на изобилен живот. Господ да ме благослови и да ме опази. Нека да кажем още ми, Господ да ме благослови и да ме опази. Амин. Господ осей лицето си над вас и да ви покаже милост. Амин. Господ издигна лицето си над вас и да ви даде мир в дома. Амин. Мир върху семейството. Амин. Мир в децата и в внуците. Така да въздагаш името ми върху израелтяните и аз ще ги благословя. Благословен да бъдеш, брат Ники, когато излизаш. Второзаконие казва 28, благословен да си, когато излизаш. Благословени да бъдат ръчичките ти, благословени да бъдат, Боже, пътищата ти, където ще отидеш, Бог мощно да те употреби чрез Божия Дух. Благославяме го в името на Отца, Сина и Святия Дух и всички заедно казваме амин. Амин. Боже, благодаря ти, Исус. Брат Ники, благодаря на Бога за тези години и тези деца. Бог те благословил с прекрасно семейство. Да, Господи. Нека да бъде слава на Бога. Нека да ръкопляскаме на нашия Господ. Знаете ли, понеже братците говориха за благословение. Но аз знам, че Бог има приоритет. На първо място Бог ме благослови с добра съпруга. На второ място Бог ми даде прекрасни деца. На трето място Бог ми даде снахички добри. На четвърто място имам прекрасни внуци. Алелуя! Но най-голямото ми благословение е Христос! Алелуя! Затова си искам да благодаря на моя Бог, че аз бях избран от Него. Познат от Него. Защото не аз познах Бог, но Бог позна мен и моя дом. И аз благодаря на моя Бог, че Бог не само мене ме е прибрал, но е прибрал и семейството ми в кошара. И аз вярвам, че един ден тук живеем с моето семейство заедно. Но един ден заедно ще бъдем при нашия Спасия. Благославям всички присъстващи с Христос. Благославям ви с най-голямото благословение на цялата Вселена. А това е нашия Господ Исус Христос. Бог да живее в сърцата ви и Божият мир да царува вътре във вас. Добре сте дошли, Господ да ви благослови. Знаете ли, искам да кажа на всички, искаме да изпеем една песен, величествен Бог. Всички заедно както стоим, така да издигнем ръце, нека да пеем всички хвалението, нека да издигаме царя на царете. Боже, благодаря ти, Исус. Благодаря ти, Господи, благодаря ти, Исус. Господи, благодаря ти, Исус. Издига моите брати и сестри, Боже, благослови тази търпези, Господи, благослови тази храна, която ще се видят. Освети от чрез Твоя Дух, Боже мой, дай ни всички заедно да пеем и да издигаме името Ти. Защото Ти заслужаваш, Царю, силата е Твоя, царството и славата до вечни векове. Боже, благодаря Ти, Исус. Начало си край, начало си край. Боже, святи, благодаря ти, Исус. Отде си на духа. Лъбът ти на агнето. Лъбът ти на агнето.
Боже благослови и вели Господи и Мишос. Благодаря Ти, Исус. Бог на всичко е. Бог на всичко е. За хвала достоен. За хвала достоен. Се вели, че свет Бог. Боже, благодаря Ти, Исус. Благодаря Ти, Господи. Господи, благодаря Ти, Исус. Слава Ти, Господи, Исус. За хвала достоене. Прекланят се пред Ти, че светло. Господи, благодаря Ти, Исус. Благословено да бъде името Ти, Царю. Издигаме Те, Татко, Ти благодари. Благослови народа Ти на това място. Поможи всеки на душа, Господи Боже мой, на силите. И нека да се радваме всички заедно. Благодаря Ти, Исус. Oh,
Oh,
Cu cap de plamă vorbim,
Thank you.
Всички гости, никой да не се включва на живо. Знаете, заради пандемията, че нямаме право да се събираме толкова хора на такова място. Затова ви моля да не качвате нищо на живо. Господа ви благослови. Oh,
Я се искам да дойда и да го благословим, както който поне ми е вели, да го благослови. След малко време ще си спрем. Най-важната част е тортичката, но днеска няма да се речи и ще бъде да чаква по ръка. Искам първо да благословим децата. Нека Бога да благослови с всичката си сила, Господ, да благослови, да умножи годините на живот, за тези години, като ги умножи, и тези години да ги живее за Господа. Което вършиш, всичко е тези Бога. Знаеш, че Бога да обичава и да обичава. Обичава. Нека Бог да те благослови. Нека Бог благослови всички гости, които дойдоха и обожиха нашия празник, нашия прекрасен баща. Нека Господ да осияе лицето си на Него. Нека Бог Аврамов, Исаков и Яков да благослови моя баща, както е благословил Аврам, Боже. Моля се, Боже Господи, за нашия баща, Боже. Благослови го, Боже Господи. Нека Боже благослови внуците му, внучките му, Боже Господи. Благослови майка ми, Боже Господи. Дари години на живот, Боже. Нека Боже Господи, всички тези, които ги живеят, Господи, да бъдат изживяни за Тебе, Боже Господи. Благослови, Господи, слугата Ти, Господи, баща ми, Господи, бъди през Теб, с Тебе са всичките дни на живота му, Господи. Благодаря Ти, Боже Господи, за този ден, Боже. Боже, благодаря Ти. Преди 2 години моя баща беше тежко болен и се чувахме дали ще го загубим. Но нашия Бог устоя, нашия Бог върна нашия баща и го благослови, и го преблагослови. Благодаря Ти, Господи, за всичко, което направи за нас, Боже! Благодаря Ти, Боже! Сега искам да ме благослови една много важна личност за мене. Майко, ела, ела! Ела, мамо! Аз не иска да се намирам. Сега съм много щастлива, много, Боже. Че го виждам пред мен, Батко Исусе. Благослови. Благослови ми, Лездеба. Амин. Лескерича, Лескера, Ромя, Боже, Лескера, Нукен. Благослови ги, Боже. Най-доброто момче. Той е... Всички деца на майките са добри. Нека да питаме всички майките, че кажем ти тега. Нека да ръкопляскаме с Исус. Нека моите са по-дъсни. Благодаря за благодаря на живот. Амин. А сега нека да дойде най-голямата ми сестричка. Да благослови моя брат със цялото му семейство, Боже. Каквото иска от Бог, Бог да му даде. Да, Господи, благодаря Ти. Боже, благодаря Ти. Да, благодаря.
моето семейство, нека Господа ги благослови, нека сега и снахичките ми тук да дойде. Ела Мария, ти си по-голяма, ела Мария, първо ти. Ти си по-голяма, трябва да имам уважение. Нека Бог да те благослови, и се тебя да си до нас, обичаме да. Господа те благослови, ела, ела Мичи. Ти си най-малка, но не си мисли, че си на последно място, Господ, много да обичи те. Боже, благодаря ти, Боже, благодаря ти, благодаря ти. Има ли нож? Ради ми се. Останете да искаме да се изправим. Останете ли, нека да се изправим. Сега най-важната част е толтичка, тя ще помоля. Братя, сестрички, нека да се изправим, да уважим. Моя брат Ники с цялото семейство, нека да дойдат напред. Сестрички, които искат, млади, стари, елате напред, за да бъдем заедно. Стедени 128 псалом казва, блажен е всеки, който се бои от Господа. И ходи в неговите пътища, защото ще дадат плодът на трудът на ръцете си. Блажен ще бъде и ще благодействуваш. Жената ще бъде като плодовита лозя сред дома ти. Чертата ти като маслини насъждения около търпезата ти. И ето така ще благослови човек, който се бои от Господа. Господът е благословил Сион! Господът е благословил Сион! Господът е благословил Сион! И да видиш добрите ми на Ерусалим! Ревцин ще видиш живота си! Дори да видиш черта от чертата си! Знаете ли всички, може да го кажем, че си връщете класа 50 години. Колко вас ще зинете ръце и скажете, правди ги, служителю Божи, честит, връщете 50 години. Тези години, които останете да живееш, живей ги за Господа, брате! Живей с твоето семейство и с обиден живот на земята! Братя, сестри, зинете ръце, благославям всеки една душа, със изобилен живот, Господи! Тези, които предстоят да правят 50 години, благослови ги да направят, Боже! Години изобилен на живот, претвори върху тях, река на сила, Михайло, Рава Исусе! Сега те души, ти не те глас, брати, че спи! Рома, сила, Господа, защото никой не може да не е малък, като да порасте. Нито който съди нещо, нито който пои, а Господ, който прави да расте. Боже, аз те моля за всички мои брати си. Дай им, Господи, тези години, които ти обеща, увеличавай годините, Боже. Не съкращавай години, а увеличавай на живот. Защото ние вярваме, че ти си пътя, истина при живота. Само при теб има думина вече и живот. Благославяме го, Господи. Благодаря ти, Исусе. Всички нека да пеем, че ми бъде Туйо. Честит рождение, мили братко. Нека Бог да те благослови. Винаги да бъдеш силен в духа и да следваш пътят истината живота. Айде всички да поплескаме. Thank you.
колко народ може да дойде, аз искам да им кажеш нещо. Аз благодаря на Бога, че ме уважихте, че тази вечер сте тук на това място, за да отпразнуваме личния ми празник. Благославям ви с Господа и аз искам Господа да ви благослови не само вас, но да благослови семействата ви, внуците ви и да видите добрите дни на Ерусалим. Господ да ви благослови. Ще празнуваме, ще те хвалим ни и ще празнуваме. Айде всички заедно, да слухам. Ще празнуваме, Боже, благодаря ти, Исусе, благодаря ти, Господи. Айде да го попляскаме всички заедно и да се радваме, Боже, Господи, Господи, сега си, Исусе. Алелуя! Слава името ти, Исусе, друга името, Господи. Thank you.
Thank you.
Estamos com isso.